I go hard in the motherfucking paint, nigga. Здравейте, приятели, аз съм P-Pro от BG и днес ще ви покажа най-новата версия на Minecraft 1.8 и новите принадлежности в самата игра, новите айтеми. Както виждате, това са само новостите, това не са всички айтеми. Така, да започнем от тук. Това е блок от слус, тези дет подскачат тук, зелените дум дет подскачат. Якото е, че като скочите върху него и то почваш да подскачате, обаче така бавно се движиш на него. Има вече от всички сортове дървесина, ограда може да си направиш от смърчова, брезова, джунгова, черен дъб и акациева ограда. От тези дървета може да си направите всяка вид ограда. Поставка за броня има тук. Много ми хареса. Това много ме изкефи. Ето, взимате. Това представлява без бронята. Сега просто цъквате върху нея и бронята просто се поставя. И ето това е. Чакайте да ги махнем. Това тук се знамена в различни цветове, ето ги. През които може да минеш, през тези знамена може да се минава, ето. И както виждате, се движат. Създават илюзията за вятър. Да. Има нови видове врати. Ето, врата от черен дъб. От смърчово дърво. От бреза има. И от джунглова и акациева. Тези последните две много ме изкефиха, защото вижте, може да видите през тях. Ето както виждате. Не е илюзия, направено е супер яко. Така, тук портичките, мъничките, пак има от всички видове, от всички сортове дърво. Ето, смърчова, брезова, джунглова, черен дъб, акациева. И това всичко ето. Вече от всички видове дървета може да си направите портички и тук огради. Има нов вид, то люк вече това. То преди имаше само този, който може с ръка да го отвориш само, а този с ръка не може. За този ви трябва копче или някаква редстоун система, за да го отворите. Има нов вид храни. Така, сурово заешко. Тук сготвено заешко. Заешка яхния има. Има сурово агнешко, вече като и изготвено агнешко, вече като убиете козата. Няма да ви дава само вълна, ще ви дава и месо. Тук през маринов къшей, не знам това за какво е, през маринови кристали. И това не знам за какво е. Заешка кожа и заешко кръче. Това ето тук има заек даже. Какъв е следук. Като вземете... ето чувате, това е нов... Майнкрафтерите, създателите на Майнкрафт са сложили и нови звуци и музика. Ето както виждате зайка подскача. Ето виждате какъв е сладък, като файните моркова в ръката. Това е някакъв пазител. Топа изчезна някакъв пазител. Ето и яйцето му за размножаване. Този пазител първоначално си помислих, че нещо пази тук селата деца, а то се оказва, че живее във водата. Аз като видях отзад опашката му, направим впечатление, че като вижте какво става като спалним себе. Изчакайте само секунда. Вижте, нещо излиза от окото му и почва да тероризира селата сепия. Ето виждате. Ето забележете, не знам, това е много можно, това е някакъв морски пазител. Така да се върнем в началото, започва от тази колона. Има гранит, това е обикновен гранит, не знам откъде се добива. Ще създавам лора, от който не е плосък. Не мога да го разгледам, който е намарен лора.
Това е полиран гранит. Ето. Диорит. Това не знам какво е. Не знам откъде се добива, но ще разберем. Ето тук вече е полиран гранит. Диорит, извинявам се. Това е нормалната пръст, която беше в първоначално в всички версии на Minecraft, но вече има нова едра пръст. Ето както виждате, има голяма разлика. Това тук е сюнгер. Това с мисля, че се водеше спонж. На английски тук е мокър с вода. Ето го. Ето даже виждате капки има. Тук е нормален. Морски фенер. Явно създателите на Minecraft спалват някъде фенер, като генерирате нов свят. Не знам. Тъмен призмарин. Това не знам за какво служи и как може да се добие. Призмаринови тухли. И това не знам как се прави и как може да се добие. Това е обикновен призмарин. Както виждате. Стълб червен пясъчен камък. Гладък червен пясъчен камък, изписан червен пясъчен камък, чертан, извинявам се, пясъчен камък и плочка от червен пясъчен камък. Това също е ново. А и забележете, да се самите табелки могат да побират повече количество информация, отколкото в предишните версии. Ако се направите разлика в предишните версии, това не може да бъде събрано. Тук някакъв енгърмит. Това не знам, някакво мъжко нещо. Не знам за какво. Прилича ми на автомобил. Това е люстеница, какво съм виждате. Не знам за какво съм. Тези новите врати, вече като си направите врата, не ви дава по една врата, а ви дава по 3. Сега ще ви демонстрирам. От което е дърво е това от нормалното такова. Ето. Дава ви 3 врати. Което е нормалната врата. Обикновената врата. И от другите, ето и от черния дъб. Пак ви дава 3, от акацията също ви дава. Вече от всички видове ви дава по 3. При енчанта също чайте тук да ви покажа. Като енчантвате нещо, като цъкнете, има някакъв друг слот за нещо, не знам за какво. И примерно ако вземете да енчантите някаква кирка, като сложите да излиза ефективност, ви пише 2 и 4. Това е много добро. Не знам. Чакайте, няма да вземем лапс. Нищо не става. Не знам. Нещо са бъгнали се тук енчант, защото само ефективно ще дава. Меча не знам точно къде, колко сложите. Вълска, тук нещо е бъгнали се енчант, или аз също не съм го разузнал. Трябва да разгледам. Това беше от мен и това е новата версия, новостите на Minecraft 1.8. Благодаря ви за гледането, ако ви хареса, абонирайте се за мен, дайте по един лайк. Довиждане!